Слушай, шапката е така ощиецата. Ти е на Силчо зет му. Гледайте го. бе. Силчо, вутли додава на този маймун. Момичи, дъщеря. Само един момент, човек може ми даде на мене момиче. Работливо, умно момче, разиш. Добре. Нищо бяло няма, освен зъбче. Нищо бяло няма у него. Освен зъбките му. Хубаво го гледайте. Сега снимава, бате. За 2012-та. За 2012-та ще печели Исмет Сулейманов. Да. Ходихме да даваме процента. Да. Дадоха кебабчета, бири имаше. Специално кмета на Стражица поздравявам Ариф. Да. Апартна номер 4. Да. И заместник кмета Мико Бомбата от Амстердам. Лично категорично. Така нататък. А дай 5 лева сега ма снима. Давай. И да направим новото интервю на Андрей. Арифов. Да. Ако направим тук тайна обекта, хляб ядем, пушим, пием, енергии. Да. Уж работим. На 15 минути по половин час пауза правим. Да. Шефа плаща. Да работят маймуните да станат хора. Кой ти шеф? Шефа ми изко доктора. Уйчо ми. Хуйчо ли бе? Уйчо ми. Хуйчо? Вуйчо ми. Хуйчо ти. Баба, къде ще гледате, вуйчо ми къде гледате. Да. И така. И сега, ако искаш, може ме оставиш да ям спокойно хляб. Давай, ама. Хи-хи.